Здравейте, деца! Това е нашият урок числата над 1000. Това са помощниците ни Финиас и Фърб. Финиас иска да ни разкаже малко за себе си и за неговия приятел. Здравейте! Аз съм Финиас, а това е Фърб. Днес ще учим за числата над 1000. Самия видеоурок. Да запомним. Всички числа се изписват с помощта на 10 цифри. Всяка цифра има определена позиция в зависимост от мястото, което заема. Всяко число от редица на естествените числа се получава от предходното, като прибавим единица към него. Трябва да знаем, 10 единици е равно на една десетица. 10 десетици е равно на една стотица. 10 стотици е равно на една хиляда. И така нататък. Нека се поупражняваме. Записваме 1001. Четем 1001. Нека се опитам да го представим на сметалото. Колко единици имаме? Да, една. Десетици, 0. Стотици, 0. Хиляди, една. Записваме 3531 и го четем така. Колко единици имаме? Една. Десетици, 3. Стотици, 5. Хиляди, 3. И се получи 3531. Разбрахте ли ме? Сигурна съм, вие сте гении. Няма как да не сте. Имаме числото 10001. Нека го представим на сметало. Има колко единици? Една. Десетици, 0. Стотици, 0. Хиляди, 0. 10 хиляди, една. Браво! Ние представихме 10 001. Нека да опитаме да представим 100 000. Единици 0, десетици 0, стотици 0, хиляди 0, 10 хиляди 0, 100 000 една. Браво! Ние представихме успешно на сметало числото 100 000. Нека ви дадем малко задачки-закачки. Имаме редицата от числа 5123, 5124, празно място, 5126, 5127. Според вас, кое е числото, което трябва да стои на мястото на празното място? Да, това е числото 5125. Браво, вие се справите успешно с тази задача. Фърб е сигурен, че ще успеете да решите тази задача. Нека не го разочароваме. Кое е най-голямото 5-цифрено число, без повтарящи се цифри, записано с цифрите 1, 7, 8, 9, 0? Как се решава такъв тип задачи? На първо място, на най-големия разряд се поставя най-голямото цифра. В нашия случай това е 9. На второ място по-малката. При нас 8. След това следващата 7, 1, 0. Както забелязвате, 9 е по-голямо от 8, 8 е по-голямо от 7, 7 е по-голямо от 1, а 1 е по-голямо от 0. Ако видите такава задача в училище, надявам се да сте разбрали как да я решите. Домашна работа. Запишете в коментарите с думи височината на връх Мусала. Надявам се да сте разбрали нашия материал и ако имате въпроси, не се стеснявайте. Пишете ни и ние с радост ще ви отговарим.